Второ соборно послание на свети апостол Йоанна Богослова. Глава 1. Аз, старецът, до избраната госпожа и нените чеда, които истински обичам, и не само аз, но и всички, които са познали истината, заради истината, която пребъдва в нас и ще бъде с нас вовеки, да бъде с нас благодат, милост, мир от Бога Отца и от Господа Исуса Христа, Сина на Отца, в истина и любов. Много се зарадвах, че намерих твои чеда да ходят в истината, според както получихме заповед от Отца. И сега те моля, Госпожо, не като че ти пиша нова заповед, но оная, която имаме от начало, да любим един други го. А любовта се състои в това, да постъпваме по неговите заповеди. Тази е заповедта, която сте чули от начало, за да постъпвате по нея, защото в света влязоха мнозина прелъсници, които ни изповядват, че Иисус Христос е дошъл в плът. Такъв човек е прелъсник и антихрист. Пазете се, да не би да изгубите онова, за което сте се трудили, но да получите пълна награда. Всякой, който престъпва Христовото учение и не пребъдва в него, няма Бога. Който пребъдва в Христовото учение, той има и Отца и Сина. Който дохожда при вас и не донася това учение, него не приемете в дома си и не го поздравявайте, защото който го поздравява, участва в неговите лоши дела. Ако и да имах много да ви пиша, ала не исках на книга и смастило, а се надявам да дойда при вас и да ви говоря уста с уста, да радостта ми да бъде пълна. Поздравявате чедата на избраната твоя сестра. Амин.